Няма по-тъжна картина от тази, която се развива през последните седмици в България. На улицата излезнаха стотици хиляди граждани, пропити с възмущение срещу 23-годишното ограбване и унищожаване на страната. Разбира се, тази лавина веднага беше разбита отвътре и отвън. Отвътре с въвеждането на лумпени, подставени лица, провокатори и насочване на енергии в неочаквани посоки, например горене на знамена, сякаш сме в Пакистан и така нататък. Отвън с безумните коментари по вестниците и социалните мрежи за конспирации, русизъм, путинизъм, чегеваризъм, тежки бизнес интереси, политически интереси, тимаджийски интереси, включително изтече идеята, че тази цялата работа цели вътрешен преврат срещу Бойко Борисов и че вече се работи за бъдещия премиер от ГЕРБ, който ще се казва Кристалина Георгиева. Естествено е, че множество различни интереси ще тласкат народната енергия в една или друга посока. Но истинската версия е една. На хората адски им писна, чашата на търпението им преля. Казвам, че картината е тъжна, защото, за съжаление, протестите показаха една разпокъсана нация, разяждана отвътре, събрала много болка и унижение, убивана от предателства, но най-много от предателствата на нейната интелигенция и медиен слугинаж. Спуска се теза и тази интелигенция започва да я тиражира и да папагалства върху нея, разкъсвайки парче по парче всеки плах опит за гражданска реакция в тази страна. Гледам и не вярвам на очите си. Протестиращите са наричани лумпени, хулигани, кретени, наркомани, платени комунисти, лумпен пролетариат и така нататък по веригата. В самото начало медиите бяха объркани и не знаеха как да се държат. Държаха се относително почтително. Това обаче приключи, драги протестиращи. Започва втората фаза или план Б – как да убием протестите, да ги омаскарим и унижим. Има една безотказна формула и тя е обвинението в комунизъм. Не е ли парадоксално това? Толкова години ни мачкаха комунистите, сега ни мачкат антикомунистите. Само ако някой реши да повдигне въпроса за стопански престъпления, веднага бива посочен и обявен за комунист, враг на демокрацията и прочее. Например, само ако споменеш тихичко, едва, че частните тецове Марица Изток 1 и 3 имат 3 пъти по-висока цена за мегаватт час, а държавата е задължена да изкупува ток от тях в следващите 15 години, моментално те наричат комунист. Само че, драги антикомунисти, радетели на пазарната икономика, договорите с Марица Изток 1 и 3 нямат нищо общо с пазарната икономика. Въпреки че има наличие на диверсификация на пазара на електричество, т.е. наличие на много по-евтини източници, държавата се задължава с многострадален договор да изкупува електричество на високи цени. Пълен абсурд от пазарна гледна точка и тотално противоречие с постулатите на пазарната икономика. И днес тези хора ми говорят за диверсификация на газа, след като са унищожили с заробващи договори диверсификацията на електричество. Какво жалко разминаване с действителността! Ето за това се водеше толкова яростна битка за закриване на реакторите на АЕЦ Козлодуй. Няма как ние простосмъртните да разберем кой управник тарикат стои зад офшорката, която държи 12% от ТЕЦ Марица Изток 1, но можем да се досетим. Днес пропагандата на тези хора, наричащи себе си антикомунисти, работи безотказно и дори правителството на Борисов не можа да се справи с нея. Изводът е следният. Достатъчно е някой да се определи за антикомунист, за да бъде защитен от всякакви посегателства върху неговите действия. Щом съм антикомунист, мога да грабя, да подписвам непристойни договори, но нали съм антикомунист, всичко ми е простено. Имам фанатици, които ще ме защитят, ако ще да взривя планетата. Под маската на антикомунизма в България се извършиха толкова престъпления срещу тази страна, толкова грабежи, толкова човешки геноцид чрез мизерия, че те са достойни да съперничат по разграждане и опустошение точно на идеологическия си антипод – комунистическия модел, който се самоунищожи, защото се оказа, че не работи. През тези 23 години хората не смееха гък да кажат, защото вярваха, че се прави нещо добро.
защото имахме цел да извървим този преход, да го преживеем с цената на много жертви, объркани, изгубени животи, нищета, безработица. Търпяхме, за да направим едно по-добро общество с добри перспективи. И докъде стигнахме? Стигнахме до дива олигархична система от латиноамерикански тип и клиентелистка икономика. Междувременно, както на времето всеки дисидент на комунизма беше обявяван за мръсен империалист, днес всеки дисидент срещу абсурда, в който живеем, всеки дисидент срещу олигархичното срастване на власт и капитал, всеки дисидент срещу монополното говорене на общоприятата версия за промиване на мозъци, е посочван и обявяван за комунист. Намерили са чудесен идеологически начин да се справят с съпротивата на хората. В България се води фанатична война за разпределяне на държавния ресурс в частни джобове и тази война минава през ужасна манипулация на избирателите. Тежко и горко на един народ, предаден от своята интелигенция. Народът се бунтува срещу мизерията, а интелигенцията го плюе и се подиграва, че бил прост, смотан, не можел да формулира искания и така нататък. Под носа на насмешливата бедна интелигенция обаче, която списва за мизерни хонорари, кукловодите се превърнаха в едни твърде едри капиталисти, сраснали се с властта завинаги. Тя ги приветства, защото не разбира добре какво точно се случва и се движи по евтиното пропагандно клише «Призракът на комунизма иде». Докато призракът на комунизма иде, се случиха доста нови неща, нямащи нищо общо с онзи комунизъм. Разграбването беше легитимирано именно под тази фраза. Но това е България. Оцеляла е досега въпреки предателствата.